вашата дипломация още не може да организира. Те още не знаят къде да почнат да защитават нашата забележителна кауза, която не бива много отношение. Най-малкото даже да си представим ние пред света какво представлява Македония за българското общество. В поезията, от Вазов до някой тук ваш регионален поет, от Иван Мърквичка до Калина Тасева, която още ще да се сцените картини. Какво представлява този сюжет? И в песен, и в образи, и в добрия македонец, и в лошия македонец, и във всичкото това, нали, какво представлява? Ако това се разкрие, значи ние имаме един изключителен принос към историята. Обаче трябва да се обичаме занаята. Преди всичко да се обичаме занаята, след да се обичаме държавата, разбира се, нацията, историята и така нататък. Мисля, че Дмитър Кутев прави това нещо и затова той е за мен един забележителен историк. Това е моето становище. Не само защото ми е колега, защото мисля, че ми е приятел и така нататък. Това значи, че ми приятел няма никакво значение при оценката на научното модел. Той е забележителен историк. И ви имате пред себе си един човек, който за тази кауза би могъл много още да допринесе, стига да е здрав и да работи. На тази тема мисля, че той ще може. Много резултати. Много резултати. Колеги, приятели, ако имате някакви въпроси към нашите гости от София, имате думата. Да. Само една скобичка, много приятно остана впечатлено от твоето изказване за моята косвена така роля в началото на научната си кариера. Аз съм забравил това обсъждане, но ми стана много здраве. Много здраве. Другите неща си забравили. Има една такава гатанка, която много често се използва. Тук съм повлиян от това, което каза колегата Никола Петров. За трите най-дефицитни неща на Балканите. Значи, трите най-дефицитни неща на Балканите, нали? Това е след 13-та година, когато България е разпъната на кръст. Само морето не влиза в територията на България. Става дума за гръцката конница, румънския флот и третото най-дефицитно нещо е българската дипломация. И тук имаше такава една закачка, която посланието е и към днешния момент, към днешния проблем. Защото имаме проблем. Ето, аз ще кажа директно. При мен беше дошла прекрасна докторантка от Кавадарци, която работеше в митническия пункт, там, в гръцката полиция. И първо нейната тема беше идеята да прави анализ на съвременните отношения между България и Република Северна Македония. След това промени и това нещо вървеше успоредно с междудържавните отношения, нали, София и Скопие. Защото тя дойде след 17-та година, когато, знаете, на 1 август беше подписан този договор. И когато, нали, работата тръгнаха на противоречие, на създаване на проблеми, вече Благица Кицевска, нейният съпруг е работил като доцент, беше доцент тогава, нали, в началник на полицейския синдикат и по наказателно право. Соча Георги, защото той е колега в право. И тя напусна. И няма никакъв отговор, няма никакво движение по тема. Искам да кажа колко са важни тези взаимоотношения, свързани с правилното, автентичното познание, което не бива да бъде инструментализирано, не бива да бъде идеологизирано. Защото историята е академична наука и тя има сила, когато не е политика обърната към миналото, а точно обратно. И тогава историки има тежест. Тогава може да бъде в помощ и на политици, и на държавици, и на общество, и на всички. Ама този разказ трябва да е автентичен. Нали? Да няма... И тук ние виждаме това в изследването на българския национален въпрос, тъй като, нали, той е в областта на международната политика, на външните отношения. Аз това нещо съм видял в драматичната тема за ВМРО, за противоречия, особено тук в нашия край, за темата за политическите убийства, политическото насилие.
Не са един и двама. И още съществува една такава приказка. Който се занимава с македонския въпрос, той фокусия няма да получи. Но окей. Ако имате въпроси, давайте. Колегите няма да остават. Тук трябва да се пътуват по светло. Но за мен е много ценно това, че аз се прави представяне. Пак ще си позова една скобичка, но не става на досаден. Бях на едно интервю при журналистката Рудово, сега се казва. И там говорихме, приключи се официалната част на разговора и тя ми каза следното. Това са нейни думи, но на които аз вярвам. При един нейен разговор с цар Симеон, пак така станало въпрос за македонски въпрос и той какво казал според нейната интерпретация. Той казал, изобщо не ми говори за македонски въпрос. Заради него отровиха баща ми, убиха чичуми и съсипаха, и майка ми се и съсипаха династия. Това са думи, не съм ги чувал лично от Симеон, но той ги е споделил с тази журналистка и аз вярвам, че има основания за подобна оценка. Макар че Симеон, няколко пъти съм говорил с него, той е изключително предпазлив и много се пази. Но изглежда пред нея е така, разприказвала го е. Много показателно. Вие загаднате, но все пак да питам, има ли промяна от този период, който е описан в книгата Foreign Office срещу ВМРО 918-934? Има ли промяна в политиката, в отношението на великата сила Великобритания към балканския въпрос и към България? Да, това е много точен и интересен въпрос. Фактически с Илко Греков тук много един коловоз работиме. Има. Всъщност стратегически няма. От началото до края Великобритания е против българския ревизионизъм, тъй като е защитник на статуквото. В това отношение няма грам отклонение. И той до ден днешен е така. За съжаление, българската кауза, свързана с македонски въпрос, е равносилна на ревизионизъм. От каквато и да е форма. Мирна, културна, но така се възприема и то де-факто е така. И обективно Великобритания няма как да бъде благосклонна към тези български движения. Това е Николай Попетров обосновано го изложи преди малко. Но в друго отношение има нещо, което и Илко много добре го беше схванал. Аз сега съжалявам, тук имам и лични извинения, може би в тази книга, която съвпада там с твоите изследвания, недостатъчно съм те цитирал, но имай предвид, че писахме ги успоредно. И тя, когато излезе, текста беше готов. Но за следващите така. В тактическо отношение има развитие и то е много тъжно, печално и не говори добре за Foreign Office и за Лондон изобщо. Значи те в началото настроенията от преди войните са силни, обективната оценка на британските дипломати, журналисти, пътешественици и специалисти по Балканите и българофилските среди е все още силна, прокарва, даже не казвам надделява, но има следи. И благосклонните и по-обективни оценки за българския характер, особено на Вардарска Македония, просто си личат. Но с годините тази оценка се сменя, значи започва се от български, чисто български райони в Македония, преминава се към славяновласти, славофонски, най-накрая неопределени ни сърби, ни българи и най-накрая си кацват на бъдещия титулизъм. Абсолютно. Просто едно отвратителна лицемерие. И така че, да ви кажа честно, нашите разчети, нашите надежди
подписаха и ще продължават тази политика. Така че в това отношение има развитие и то е отрицателно и много негативно за България и за българските интереси, а и за историческата истина. В крайна сметка, те си естествено се стигат до един македонизъм. Значи македонизма става символ на антиревизионизма, на статуквото и устройва Запада. Това е просто уникално. В един момент македонизма става удобен за великите сили западните. Той става удобен и за Белград, между двете световни войни, защото политиката на сърбизация се проваля и те виждат, че няма как да стане. Те сърби няма да станат. Но македонци, добре. Тя става удобна, айде там, коментарна е друга, не ми се запаща. Най-интересно е, че тя става удобна дори и за ВМРО. Просто уникално. Значи тези хора са революционери, професионалисти, вече след войната те стават и терористи по необходимост и техният житейски път на Банче Михайлов, цялата кохорта и на всички, просто потъва в една безнадежност на един безкрайен тероризъм, който в житейски план къде ги води? До смъртта или до затвора. И те са хора. И те в един момент се казват, добре, по-добре е така. По-добре е македонизъм, но да се разхлаби режима. Нещо да помогнем на нашите братя. Тази теза става много удобна и за местното население. За местното българско население. Там път тезата е друга и обяснението е друго. Ние искаме просто малко по-добре живот да се разхлаби. Тая хватка, тия хора живеят 100 години в побоища и в войни и в кървища. И тази перспектива ги устройва. Тя подобрява живота. И те казват така, по-добре македонци, а ние си знаем какви сме. Аз няма никога да си позволя детето ми да стане македонец. Обаче не е така. Не е така. И полека, просто този македонизъм, той не е само комунистически и комунистически. Това е груба грешка. Значи, в България македонски въпрос съществуват преди Коминтерн. Преди, още когато Русия е монархия. Сталин е бил, не знам какъв бил. През 18-та година някои семинаристите, такъв юрист и така нататък. Просто катастрофата, националната катастрофа на България през 1913 година е фатална и тя никога няма да бъде преодолена. Път назад няма. Просто от този момент българската кауза тръгва надолу. До ден днешен. И се чуди човек, може ли още да върви надолу? Обаче вижда, че може. И докъде? Аз искам само да допълня нещо да ми храните в отношение по темата за македонизма. В 1935 година, когато се консолидира дясното политическо движение в България, значи е такъв феномен, който ни общо да се затваряме често очите, авторитарен режим има и дясно политическо движение, което набира сила, особено така наречено трето поколение, в техната идеология има една постановка за ревизионизма. Така, Добруджа безусловно трябва да се върне Южна Добруджа. Значи тя е българска, румънците те заграбиха, там няма какво да дискутираме. Ако искаме, югославяните искат някакви отношения, да върнат западните покрайнини, и добре, тогава може да преговаряме. Македония не иска. Искаме обаче цяло. Искаме да бъде цяла, да не се дели и да бъде независима и да престане трагедията с този нещастен народ мъченик. Това пише в техния документ. Значи виждате как се изменя политиката. От това, че една Македония има, тезата на Георгов от 1857 Македония не делима, не казал така казва. През тезата на Иван Стратев Гешов. Нали ще я делим на 12 година, защото няма как. Ако ще водим от една, трябва да я делим по някакъв начин. Там ще има спорна и безспорна зона и всичките те фатални решения. До това трябва да бъде отделна, обаче не делима, да бъде една цяла и да престане това, което става издавателство на населението. Втората бележка, която е, като говорим за британската политика,
когато почва вече голямата война, германците влизат в Съветския съюз, създава се антихитлеристска коалиция и така нататък, и почва да се разсъждава какво ще бъде бъдещето на сателитните на Третия райх държави, включително на България, британската теза, българите трябва да върнат всичко. Всичко. И Южна Добруджа. И сега тези неща, които ви се пробутват от наши журналисти, дипломати и политици, че Великобритания била съгласна и те трите сили, Третия райх, Съветския съюз и Великобритания дали на България Добруджа. Ами, Третия райх е дал, защото той е наредил на Антонеско да даде Добруджа. Денелия няма. Съветския съюз, който заграбил от Румъния земи, и ми добре, това е един от факторите, все пак не да се получи Добруджа, защото Съветския съюз е към Мазофлет и заграбил още. Ама Великобритания, която е на светлини години от всичко и която е във война тогава и не се знае дали ще съществува, тя да ни даде Добруджа, това е просто политическа спекулация. Ето виждате как в 1941 година, 1942-1940 британската политика всичко връща България. И после вече, когато почват големите преговори между трите, между Русия, Съветска Русия, Великобритания и Съединените щати, се решава, че от подписването на тристранния пакт нататък ще връщаме всичко. И Добруджа остава в България и британците се отказват от тази теза, която е началото за всичко връща до България, защото те са един агресори и те си спомнят какво е само в Първата световна война. Когато Фердинанд извършил предателство и отишъл там да се бие на страната на Германия. Тоест британската политика истината е това. Присъединяването на Добруджа не е ли подписано между Румъния и България? Това е другата страна. Обаче една велика сила не се интересува дали има договор или няма договор, извинявайте. Това е подписано, но е решено от Берлин, Москва и Лондон. Решено, да, от Берлин. Така че... Най-вече от Берлин. А това, което е решено от Берлин, е лошо тогава. Няма как да не е лошо в очите на съюзниците. Говоря в очите на съюзниците, не говоря в очите на историците на нас и така нататък, защото истината е пример, че лошите германци ви дадоха Македония в 1941 година, нали така? Това го знаете всички. И ако искате, мога да направя нещо, това извън контекста на това, обаче обичам това да го казвам. Значи историята е нещо, което се играе, историята е нещо, което има собствена логика. В историята морал няма. Как България получи Македония? България получи Македония, защото Германия водеше срещу Югославия една агресивна война. Значи Югославия нищо не правиха в 1941 година. Само дето скъсаха, искаха да обесилят тристранния пакт, но даже и това не успяха. Нямаха смелост, защото Германия е колост. В една агресивна война, необявена от страна на Германия, ние получихме да уморихме Македония. Ето ви парадокс на историята. Нашата национална кауза получи това нещо. Както за империалистическа война, извинявайте, когато го извърши руския царизъм в 1877 и съществуваме с държава тогава. Защото не е на руския царизъм, за очите на Бенковски или там българските селени от Балкана да води война. И знаете, че Александър се колебае дълго дали ще води руска война или не. Полетната. Това е геополитика. Значи геополитиката е по-важна от сантимента на отделния човек. Нали? Значи, приказката на Бисмарк за пруския гренадир, нали? Не струва осложението на българите живота на един пруския гренадир. Да, това е моето немско момче сега, защото ще го жертвам за някакви там, които не ги познавам и които не ми влизат в интереси. Това е история. Много е жалко, но трябва да го имаме това. Тоест, когато говорим сантиментално или емоционално, или знаем, че нещо е романтична история, трябва да го напасаме и в другата политика. 500 000 американци загинаха във Виетнам. В името на нищо. В името на някаква фикция, че ако победим във Виетнам, комунизма ще си отиде. Път той ще да си отиде тогава. Ето го. Така че нека да и това да го помислим. Защото има много сентименти. И тези сентименти за и вредят в края на къщата на нашата кауза. Не на нашето дело като история, защото нашето дело като история, да пишем и си книга. Ако прочетете, ще прочетете, ако ви хареса, ще ви хареса. Ние сме съвсем нещо дребно и малко. За да е голямо нещо. Да. Колегата Стоянов. Извинявам се, уважаеми Митев, тук имате една статия за Александър Стамболийски и идеята за славянска държава на Балканите. Да. Тези дни, знаете, президентски избори в Северна Македония, Стево Пендаровски, човека, който
призна, че Никола Сидорчев е българин, но той каза нещо много интересно. Защо българо-македонският договор не работи? Защото той е двустранен, докато Преспанския договор, гръцко-македонския договор, той, знаете, там посредничество беше на Нимиц, на ООН, представител на Съединените щати, и той има международно правна стойност, докато нашия договор е двустранен. И ние видяхме, че Македония влезе в НАТО, когато подписаха с Преспанския договор, а не нашия договор, защото нашия договор е за да се казва двустранна употреба. Моят въпрос е така, понеже уважаемия говори за сентименти по отношение на Македония, въпросът е, че най-големият проблем на нашата външна политика, това е лутането между сантименталното и наивното. И сега моят въпрос е следния. Този Александър Стамболийски, той не случайно праща в Белград като посланик Тодоров, Коста Тодоров, който е, освен че е френски агент и който получава френски замък безплатен от френската държава, за това, че обслужва френските интереси. И ние знаем, че по време на Първата световна война той преминава бойната линия, идва тук да убежава нашите да има примирие. Обаче той арестува, знаете, арестуван и е вкаран в затвора за това, че той работи против България. Александър Стамболийски ги праща в Белград и в Белград той защитава интерес. И това е същия Коста Тодоров, който едновременно е агент на Белград, едновременно е на Москва, на тайните служби на НКВД, на ВЧК НКВД на Съветски. И 22 година в Генуезската конференция той тогава се явява Александър Стамболийски, когато отива да преговаря там и има една лична среща с Кръстьо Раковски. Да. И при тази среща с Кръстьо Раковски, той там посредника е Димитър Влахов. Това е човека, който е включен в бъдещата официална делегация и това е същия човек, който след това се пробъква в ВМРО и аз говорим за наивитета на, примерно, за съжаление, Тодор Александров, който не му доверява той да води преговори в Москва 20-та година, да води преговори, за да може да получи нещо, защото тогава той е в оттегнато отношение с българското правителство на Стара Църков, са се надявали, че ще ни поддържат. Моят въпрос е към вас следния. За този наивитет на нашата външна политика, защото Иван Михайлов своите спомени казва, Иван Михайлов казва, Андрей Ляпчев, който е премиер и който е родом от Ресен, Андрей Ляпчев, Иван Михайлов го пита, ти на заседание на Министерския съвет, ти поне веднъж, поставен е бил поне на секретно заседание, въпросът за македонски въпрос. Нито един път не поставя той. Нито един път. Тоест, какво се оказва? И поне става дума каква алтернатива има пред Иван Михайлов. Той няма друга алтернатива, след да премине към терористична дейност. Той е изолиран, който вие също го казвате. Той е изолиран, той няма друга опция. И тогава идва след това вече ликвидирането на крал Александър. Между прочим, мнозина знаят, че човека, който убива Александър, Владо Черноземски, той всъщност е вербуван от генерал Протогенов и той работи за него като разузнавач. За него работи и след това, разбира се, той изпълнява тая задача, която според мен е била важна, защото след като убият Александър, крал Александър, ние виждаме, че заплахата от Югославия към нас намалява, въпреки че знаете добре, че техната армия е 120 000 армия, нашата армия е била близо 20 000 армия. По този начин. Моят въпрос е да го формулирам, извинявам се за толкова да говоря. Моят въпрос е към вас за това, че всъщност не е ли това най-големия недостатък на нашата външна политика, липсата на прагматични,
едновременно прагматични, едновременно гъвкави, както са би трябвало да бъдат. Нали? И примерно поведението, както е бил на Ресара, на Стефан Стабов, там, когато отиде при турския султан и устоява той да даде берати за бъдещи владици. Това е Да, много интересно така изложение. Само да добавя, че Коста Тодоров, за което колегата говори, е дядо на нашата певица Камелия Тодорова, ако не знаете. Това е същата. Джаз певицата е изключително талантлива. Значи така, да, романтичен е нашия светоглед и нашия подход, за съжаление, в началните няколко десетки години от развитието на българската държава, свободна, не свободна, но да кажем относително самостоятелна. Но и това е жалко, обаче то е някакси логично оправдано. Просто излизаме от романтиката, от възрожденските идеали, целокупното българско землище. Значи то е от Ниш до Черно море. Но реалностите вече са други. И тези две линии фатално повлияят на нашата политика. И това е най-големият философски проблем. Значи това противоречие погробва България. България затова катастрофира. Защото не може да няма достатъчно хладнокръвни и цинични, бих казал, трезвомислещи политици от типа, разбира се, Стамболов, и се подава отчасти, значи лашка се, ту романтизъм, ту някакви крайности, неразумни амбиции и обратно много ниски цели. Изобщо една непоследователност, която е признак за една за съжаление, не особено зряла в своето развитие нация, което е гадно да се каже за собствения си народ, да го кажа аз като историк, но от друга страна, първо е вярно и второ не бива и толкова да се сърдим, защото това са обективности. Значи, гръцката буржуазия, гръцката управленски елит и сръбския са 50 години напред, само като темпорално измерение. А като във вековете търговия, връзки с Западна Европа и така нататък, просто не са измерими. България, това е нейната драма и нейната участ. България е най-близко от всички балкански народи и държави до центъра на Османската империя. Самия Париж си казва. Ние сме най-близко до... Значи едно е да правиш революция в Белградския Санджак, друго е, прави там в Хасково да те вида, дето е на един ден път с ком от Истанбул. Така че ние не бива и в този смисъл и да се самоподценяваме. Това са обективности. Просто така е било. Какво да правим? Но като общество и като човек всеки трябва да си извади и други изводи. Какво печели, когато губи? Значи ние губиме, когато сме най-близко до центъра на огромната Османска империя. Но ние печелиме невероятен стратегически